Москитарският принцип един за всички, всички за един в момента не е на мода в българската политика. Да видим кой срещу кого застана през последните напрегнати дни. Аз недоумявам как министърът на икономиката ще обясни на българите и на левите хора, които винаги са били срещу войните, че българското оръжие подхранва този конфликт. Господин Радев, искате аз да обясня на левите хора какво става с българското оръжие, но ще трябва вие да обясните на тези, които два пъти ви издигат и избират за президент, какви договори за износ на оръжие подписало вашето служебно правителство. Още веднъж, категорично не на предоставянето на военна помощ за Украина. Това означава стъпка към въвличането пряко на България в този конфликт. Позицията, която господин Радев изрази, е позорна. Тя е позорна, защото в нея имплицитно стои разбирането, че Русия ще победи в този конфликт. Аз смятам, че Украина ще победи в този конфликт. Продължаваме промяната застава за военно-техническа помощ и ще се гласува в българския парламент. Правителството реши ли да се изнася оръжие и боеприпаси за Украина? Да, БСП ще напусне коалиция. Леки земетресения във властта или трусове, които имат потенциала да съборят коалицията. Какво точно се случва в момента? Мои гости са социологът Андрей Райчев и политологът Димитър Ганев. Здравейте, господа. Здравейте. Господин Райчев, всеки срещу всеки, така изглежда играта, политическата игра в момента. Има ли потенциала тази игра наистина да сложи край на живота на това правителство? Да или не? Да. Да. Вижте, два са големите въпроси. Един е войната, другия е Македония. Това са две цунамите, които върват и още първото не е ударило, някъде през другата седмица ще удари. Второто е сигурно и няма никакъв начин да не се развие до края на май. Просто България трябва да каже, пуска ли Македония или не пуска. Тоест, тук не говорим за някаква перспектива, а за непосредствена близост. В този момент, това е огромно изпитание за такава сложна 4 съставна коалиция и в този момент ръководители на коалицията, Петков и Василев, намериха за възможно или за необходимо да се скарат, да влошат отношенията си с основни свои части. Има тежък конфликт с Трифонов, има много сериозни проблеми между тях и Нинова. На всичко отгоре изостриха отношенията с президента и арестуваха Борисов. Във всяка коалиция имало и ще има проблеми. Защо тази коалиция не може да реши тези проблеми? Защото те забравиха, че са повикани от историята да обединяват, а не да водят своя политика. Те тръгнаха да водят своя политика. Извършиха две неща без никакъв практически смисъл, само символически. Какъв е смисъл от ареста на Борисов? Какъв е смисъл? Нито нещо се повдигне обвинение, нито Борисов ходи в затвора, нито има нови факти. Това е символ. Ти си лош, ние сме велики. Ти една вечер ще прекараш затвор, защото аз мога да организирам това. Какъв смисъл да спреме... Те се опитаха да ни пробутят. Руснаците спряха гъста. Не е верно, ние спряхме кранчето. Какъв беше смисъл на това спиране ние да спрем кранчето? Нещо по-хубаво ще стане или няма да внасяме същия този руски газ? Тук ги обвиняват в кражба. Не е до кражбата, според мен. Не е до кражба. А в какво? Символа. Ние сме велики, ние водим правилната политика. Ние може да решаваме. Но добре, не е чара на ситуацията в това, че ти можеш да решаваш. Ти да определяш. Как ще решаваш? Тук не говори само за правителството, говори за нас като гражданско общество. Чакайте, това е друга тема. Добре, много важна друга тема. Премествам се. Вижте, в историята има три страшни неща, има 4-5 други, но три най-страшни, които се случват на народите. Епидемия, война и глад. На нас не се случи първите две. От тях. Чакаме третото. Не, глад няма да има, недоимък ще има. Епидемия и война. И в тази ситуация, ние вместо да се скупчваме, да забравяме, че сме различни, да правим нещо заедно. Ние се разкъсваме. Ние правим точно обратното. И как ще свърши това? Аз ви гарантирам ви, ще свърши лошо за тези, които го правят. Господин Ганев. Само за момент. Това въобще не е морална оценка. Аз ви казвам, чисто прагматично, почти цинично виждане. Се спечели сега само тази политика, която обединява. Всичко останало е глупо. Съкръщават ли тези скандали живота на правителството? Господин Райчев каза две събития ни очакват, които ще поставят под въпрос съдбата на коалицията. Първото ще е в сряда, въоръжението. Ако искате да почнем с него, все пак, защото да, е непосредствено. Да, защото ще е сега, на 4 май, да. Забележете,
Има един много тънък момент, който като че ли не се усеща до този момент. И явно има договореност в коалицията за това въоръжение. То ще мине в Народно събрание с, ако всички са в зала, 201-39. Голямо мнозинство. Но забележете, Корнелия Нинова какво каза. Ако правителството... Ама четах този анализ вчера и не мога да повярвам. Вие наистина ли мислите, че Корнелия Нинова ще се измъкне през вратата на правителството, а не на парламента, който реши да даде оръжие? Мога само да предполагам, че ще й дадат да отбележи определена точка, да се завуалира нещо, да не е точно така, както нали, се гласува и прочее. Но дайте да обърнем политическата логика. Корнелия Нинова излиза от коалицията и предизвиква през още парламентарни избори. На нейното поле са Стефан Янев и Костадин Костадинов. Стефан Янев току-що е учредил, или по-скоро името на неговата възход. Партия е Български възход, е неговата партия. Аз сега видях точно преди да вляза. При още парламентарни избори на нейното поле са Стефан Янев и Костадин Костадинов. Няма никаква вероятност след всичко това, което се случи в последните няколко месеца, Корнелия Нинова и БСП да имат по-високи резултати, да са в по-добра позиция от тази, която бяха през ноември. Тоест казвате, че БСП повече, няма никаква изгода да излиза в момента от управляващата. Нещо повече, освен че ще има по-нисък резултат, защото има два много мощни играчи на нейното поле, се отваря отново лидерския въпрос в БСП. И този път обаче има реална алтернатива нейна, заявена още преди няколко месеца, на която тя не даде битка, в лицето на Крум Зарков. Кажете ми, след това политическо уравнение, което Корнелия Нинова, вярвам като рационален човек, си прави, дали според вас ще търси повод на всяка цена да излезе от тази позиция? Ама не е повод. Ама там е работа, че не е повод. Причина е. Ако Костадин Нинова направи така, че БСП да гласува за оръжие, да участва в нещо, което дава оръжие на Украина и не продава на някого, който го носи в Украина. Това е... Продали го, занесли го. Дава, съзнателно дава. БСП няма да получи 50 000 гласа. Защото червените не мислят така. Разбирайте, тук не става някаква причина да не мислят повод. Тоест, вие казвате, че в сряда отиваме към предсрочен парламентарен. Не, не, нейното излизане от правителството, като ако това стане, ми се вижда очевидно или поне много вероятно. Какво ще се случи тогава? С това не е паднало правителство. Правителство пада с вот на недоверие. И тук отиваме на това какво иска ГЕРБ. Забележете, защо ГЕРБ ще гласува за това оръжие? То може да излезе от зала, да не гласува, да се сниши. Какво ще иска да направи? Защо го прави? Прави го, защото ГЕРБ решават... Те имат две задачи за решаване, като едната обаче е по-малко важната, другата е по-важната. Малката им задача е да падне правителството. Голямата им, важната им задача е да излезат от изолация. Подчертавам, не да дойдат на власт. Те могат и 40% да получат и да вземат властта. Ама и БСП е била така, на власт, ама в изолация. За ГЕРБ е важно да се махне линията ГЕРБ, да отпадне противоречието всички срещу Борисов. Да, противопоставянето, но сега като говорим за вот на недоверие, евентуално падане на кабинета, само простете, защото винаги много политиците обича да кажат, че не е математика, ми не, то е и математика, защото 108 депутати без БСП, на къде отива коалицията? И тогава трябва да разчитат на ГЕРБ. Ще иска ли ГЕРБ да свали правителството, ви казвам аз. Аз се съмнявам в това. ГЕРБ не си решил въпроса с новите разговори, с новите партньори. Тоест, то трябва да види на хоризонта. Не казвам да вземат властта обратно. Бойко Борисов на бял кон, това са глупости. Да види партньорство, да види изход от изолация и тогава ще си построят такава политика, че да излезат от изолация. Тогава ще говорим за избор. Добре, като казвате ГЕРБ на бял кон глупости, разсъждаваме отново върху хипотезата. Корнелия Нинова излиза от този кабинет. Този кабинет има 108 депутати мнозинство, т.е. няма мнозинство в Народното събрание. Да, но не е какво се случва от коалицията, което означава, че тя трябва да изтегли своите министри. Тя като вицепремиер. Това означава, че трябва да се гласуват някакви нови министри. Или време ще се гласуват. Какво се случва тук насетне при тази хипотеза? Няма от кого да се гласуват. Сега, не ми се вярва вот на недоверие да поиска ГЕРБ, защото му е рано. Ама не, въпросът е, че не е нужно само да е вот, защото тя, излизайки от коалицията, това означава вице-премиера и министрите и да си подадат оставките, да се гласуват нови. От кой ще се гласуват новите? Заместник-министрите ще играят ролята на министър-председател. Да, ама от кого ще се гласуват в Народно събрание като нов кабинет? Че това ще е смъртоносна криза, смъртоносна криза ще е факт. Тоест, обаче, няма означава, че сряда пада правителство. Не, започва терминален етап на летален. Окей, добре. Въпрос на някой. Терминален, не летален, не ми звучи до нито другото. Споменава се и хипотезата за нов кабинет в рамките на този парламент. Да ви кажа, за мен просто много трудно ми се вижда това с кого
кои са тези, които се наредят, ще издигат нов кабинет? Сега говорихме с вас, че за думите на господин Овчаров от преди малко, той каза, моето усещане е, че Асен Василев тренира за премиер. Възможно ли е това? Това е в последните няколко дни и заради неговата общо взето изземване на лидерството на пресконференцията в БТА, която беше преди няколко дни. Се появи тази хипотеза. Но вижте, това може да е форма на опит за рестарт на коалицията, но това, нали знаете какво означава? Конституционно. Това оставка на министър-председател означава оставка на цялото правителство. Мандат нов трябва да се даде от президента на Продължаване промяната и те да направят напълно нов кабинет, който да се гласува отново в Народното събрание. В каква коалиция? Същата коалиция или същи министри? Това е много тежка процедура. Някои си мислят, че това е като смяна на министъра на регионалното развитие. Разберете, не е така. Това е много тежка конституционна процедура. Цялото правителство пада и се избира ново правителство. Това не е толкова просто. Сега, на финала, господин Рече, помните ли, когато това правителство се конструира, всички ние, журналистите, в голяма степен ми питахме, кога Кирил Петков ще се еманципира от Румен Радев? Ето, емансипира се, да. Защото продължаваме промяната, нареха позицията на президента по Украина позорна. По-скоро Румен Радев се емансипира от управлението. Мислите ли, Румен Радев се емансипира от обратното? Да, за да... Известно облегчение, да. Да, за да не правя негатив. Вижте, понеже сме взрени в много сложна и пъстра картина, Слави Трифонов, Корнелия Нинова, Бойко Борисов и така нататък, ние не гледаме главното, голямото, което се случва. Голямото се случва много-много хубаво и голямо, много опасно и голямо. Нещо хубаво, иска да кажа, което ще реши всичко. Апостол Павел е казал, ако Бог е с нас, кой е против нас? Значи, всеки политик трябва да знае това, но го пренася за своя живот. Ако народа е с тебе, кой е против тебе? Обаче, вижте, 65% от българите не искат да се дава никакво оръжие на Украина. 80% не искат никаква Македония да се признава. Това е, което всички тия хорица, да го кажа, не се образяват. Това е едно огромно нещо, което ще се наложи волята. И ако те го излъжат, а те това са тръгли да правят, да го излиткат някакси, ще си платят. Няма шанс за тях. Шансът да върви срещу народа си е нула. А българите твърдо се решили, не се бъркай в Украина, не отивай между шамарите. Едното и второто, никаква Македония, ако ще да плащаме. Като са решили това българите, а те са го решили, какъв шанс имаш? Две интервюта по телевизора, така ще издухат, прашинка няма да остане, спомен няма да остане. Господин Ганев, финални думи от вас. Каква е цената, която това правителство ще плати, за да остане на власт? Вижте, той я плаща, почна да я плаща, защото влезе в каскада от кризи, то се я плаща в някакъв смисъл от 3 месеца и това се вижда ясно по социологическите данни. Въпросът е, че ще дойде момент, в който това правителство ще стане, ако не се събори сега, примерно, от оръжията или от Македония, по някакво чудо и оцелее, ще има момент, в който това правителство ще стане толкова непопулярно, че някой от актьорите, дали Има такъв народ, дали БСП, дали Демократична България, просто ще каже, аз ще набера повече политически капитал, ако съборя това нещо и ще изляза с тази платформа на изборите и ще спечеля повече от това, отколкото да оставам в този кабинет. Така че, дори да минат тези два теста, с които Андрей започна, въоръжението и Македония, перспективата е изчерпана в рамките на няколко месеца. Добре, господа, благодаря ви за този анализ. В много интересни времена започнахме да живеем. Не знам, благодаря ви Андрей Райчев и Димитър Ганев със своя анализ за това колко живот има още това правителство. Вие останете с нас. Тази събота продължава. Само след минути тук ще бъде Диана Любенова с нейните страхотно интересни гости.